Днес е неделя, 24 или 5. Няма място къде да спреме. Една излезе и ние успяхме. Колко коли, това е паркинга, който започва на 100-200 метра назад. 24-ти, няма къде да се разминем от коли. Кола до кола, юнак до юнак. Повечето ми е в Щатите, за филмите. Хепи деливари е тук, хепи деливари. И хепи деливари. И то варненско лущи. Ето, ние сме под прикритие. Къде е под прикритие, къде е наистина. Но в неделя работиме. Имаме такса, реклама. Тук свършва паркинг. Има хора. Все съм бил аудитор, все съм проверявал. Нагоре, избавниците по лифтовете за първи път. И общо взето работи лифта, чака да не спре само. Има хора, тук сме, ние видяхме поне 5 души на отиване. Взели сме един еднопосочен и двупосочен билет. Естествено, идеята е да видим как издават билети от горната станция и това от хижата и да засечем след това с касовите отчети. Действително, дали са ни отчели, иначе имаме касова бележка. Времето е идеално, за какво? Не духа, ето си, има и скиори, които може би са се качили горе. Ние сме към колко часа? 12 без 10, но ето скиорите предупредиха ни, че ако има вятър, спирали лифта, но нямаше вятър. Беше 9 метра в секунда горе. И ако няма билети, един ще остане горе, а другия се върне. Да отиде за хляб и вода да приготви. Пък другия, когато се върне, тогава. Ето тук даже носят и манджи. Че така с шоуто. Не ме е толкова страх, но на тези тип водните аквапарк изобщо никъде не се качва. Комбинацията... Тук се плаща и за багаж. Някои слизат. Ето ви се вижда колко души има. До тук сме 2, 4, 6, 8, 10, 12. И слизат, слязаха, 12. 12 клиенти. Може да е 12 штракване. Но може ли един клиент 50? Може да си е купил карта. Не, 60. Гледам аз за карта, няма 60 лева. Трафик. След ще ги броиме. Като на Витушка. Някой беше писал в орфите. Слядата било като на Витушка. Не може да се разминеш. Ами ето 500 души отчитат за навръх Дънов ден. Дънов ли? Дънов, да, дъновистите. Ето вижте хора, това са сега варианта да са купили карти и да се движат с тия карти еднодневни е нормално. Нали, но да няма хора
да не са штракани, нали, днеска, нали, не, касова бележка трябва. Те няма билети, не отчитат билети. Нали виждаш? Ако трябва, ще ги викаме свидетели тия от лифта. Стива летки, стива. Ще ги търси, бе. Прокуратурата. Аз съм писал аз ще го изрежа. Абе, не може да се размина. Гледайте народ. Народът си е наспал. Аз не можах, ама. Ще наспиме. И тук продължение от горната станция. Горната станция ни дадоха билече от рецепцията и го провериха на самата станция, където седнахме. С едно перфораторче ни перфорира две дупки на билечетата. Не могат да пропуснат гратис. Няма гратис. Тя всичките, дето идват, ние да не снимахме за какво колко идваха още. Но сега на връщане тия хора Няма празна кабинка. Нема празно, ще знаеш. Снимам и. Аз между другото имам софтуер, нали? Като го пуснеш клипа и може да ти прави снимки от клипа. Вади, разбираш ли? Купен, няма. Чакай, снимаме тебе. Тук ли си? Така. Работи да ви кажа. Ще изделя. Не, влезе с приятел. Помагаш ми, помагаш. Винаги си помагаш. Пак ще помагаш. Аудиторите никога не спят. Ти си виж колко си. Ти вече си изкривена и ти покари мене. Всички ти измамници ще ме. И викаш, и ако и социално битови такива ти се случат, тогава ще още ти си по-напред. Веднага ще ви пратиме от кат ще ви пратиме. Фейсбук, да вас Фейсбук. А виж, че е предизвикателство в тази работа. Другия въпрос е, че чакай да ти каквото си мислиш да стане. Няма да стане, ама да свършим работа. Ей, супичка, ох, не можехме да дадем супичка. Може да се усяреме да връщане боли. Права си. И сега ела ме виждат на 5 март с касовите бележки колко хора ще има. И ще има, знаеш, този месец ще има с отличници. Не могат ли да им се вземат веднага, в смисъл утре, например? Не, аз не трябва да. За какво не? И той трябва да го поискаш. Аз мога да дойда да го взема. Само, че той ще го вземе от счетоводството. Ние не сме чак толкова скачулки. Ние не сме скачулки, да. Да, типа, какво беше? Слон в стъкларски магазин. Не е ли възможно да имат втори касов апарат? Не. Защо харчат пари за втори касов апарат? Ами, защото единия да е за... Той може да ни осчетоводява. В смисъл, той да има софтуер, който да ти кара, да ти излиза той е. А дали са свързани с НАП? Щом има това. Свързани са. Те имат и акт. 500 лева. 500 лева са и глобили коя година, не знам. Ма всичко купено бе. Не се притеснява. Всичко е бойко. Обаче какъв трафик оцелихме направо? Не, то явно не се така. Сега може да не е понеделник. Те между другото студентите им 100-160 идвали. Те има и много кадърни. Ама не мога да ви пратя при вас на стаж, защото там с друга катедра
са сключили министерството. Не, че не може. Само шефката ви луда. Те сега ще агенцията. Всички ще разкарат. Значи аз правилно съм... То вярно, че някои си за втори път се качват. Но правилно съм така планирал по това време. По обяд, нали? Като по... Да. С нощи, какво са правили, не спали с странта и така. И ето за снимки. Фейсбук. Виж как се те ката от ката. Тя ми преше на скорост. Ти не си ли получавала? Ами, аз сега най-пресните ми впечатления... Виж, няма вятър. Ходих да си, нали, сменям книжката и те ми изкараха някакъв фиш. Снимали ме. Ама те не са ме снимали, мене снимали баща ми. Ама колата му е на мое име. Изобщо... Ти знаеш ли, баща ми лека му пръс? Да, води се. Ама ако спусна тук телефона, ще му е... И ще трябва да го търсим. Имаме и музика тук. Ало! Баща ми, лека му пръст, имаше 2 трабанчета. Нали, едно се друго, дълги години, докато едното се, нали, струши. И това със снимането не е от вчера. 2 празни. Най-после 2 празни. И тук има още някои празни. И имаше такива, нали, самоснимачки също. И с трабанците бяха го снимали превишение на скорост. И ние му платихме. Дали главих, браво, трабанците да превиши скоростта. Ето, не правим изкуствено снимките, има и празни някои. Но до сега всичко беше пълно. Даже някой сега се спуска отдолу. Ето, сега ще го видим с киотчето. Това вече не е по работа. Полезното, с приятното. Много хубава красота. Къде, в коя държава ще отидеш и от тук като се грабнеш или кефти на едното море, кефти на другото море за 3-4 часа. И лятото може да отидеш, може да не си на 5-звезден хотел, обаче имаш възможността. Коя държава ти го предлага това? Сега скието. Красиво и... Никое няма. Ами хората сме си калкови. Търси на жена. Да си мелодия. Ето посещаемостта днес. Така, много рядко по 2-3 празни. Значи те са колко кабинки? Тук ние сме 160, бяхме 173, трябва да си ги видим от техническия отдел ще видим колко кабинки. Това са по 2 души. Хайде ще намалиме, но пък 700 капацитета на час. Вярно е, че се ползват карти различни на хора има, касен апарат няма. Писал, тук има, тук няма. Ту. Опашки, колкото искаш. Сега, отиваме се, прибираме се вече. Колите стават... Те не могат да бъдат повече, но не стават по-малко. Защото няма място по-малко. Но вижте докъде вървиме към нашата кола. Само по един да е с шофьор, без да има други, което не може. Може да се представят някакъв бял джип беше. Гледате. В Фейсбука ще му пратя Фейсбука. Джипа го няма. Колата е тук обаче. Да.
Аз как съм го спрял от такива наперен. Ние бяхме... Не бяхме от първите. Вижте надолу колко още има. До